От 1 януари 2014 година ограниченията за работа на българи и румънци отпадат в 8 страни. Това са Великобритания, Германия, Австрия, Холандия, Малта, Франция, Люксембург и Белгия. Но всъщност истерията се разрази единствено в Великобритания в такава степен, госпожо Панайотова, нали така? Да, така е. Всъщност не само политиците, но и на медиите на острова бяха пълни с статии, констатации, изказвания по отношение на българите и румънците, които се очакваше да залеят острова. И всъщност днес в един коментар Мария Стоянова, която беше дългогодишен кореспондент на БНТ в Берлин, казва: Полша отговори на кампанията през 2004 година за полския водопроводчик подобаващо, но България сякаш не успя. Така ли е, според вас? И какво България можеше да направи в тази ситуация на последната година или поне последните 6 месеца, в които се разрази това говорене? По принцип, да, в началото на годината започна така активно говорене в тази посока и при предишното правителство бяха направени наистина редица действия от страна на премиера и от страна на външния министър, съвместно с тогавашния настоящ посланник в момента в Лондон. Ние като евродепутати също се стараем да бъдем активни по темата сред колегите си в Европарламента. Проявяват ли разбиране те? Но да, има определено разбиране, но няма как да има разбиране, примерно от председател на партията на независимостта в Великобритания, Найджел Фараш, който ни е колега в Европарламента. И който доби известност в България с антиимигрантските си изказвания. Именно, това е всъщност риториката, чрез която те акумулират своя вод, особено за предстоящите европейски избори. И тук е тънката граница, съответно, за останалите партии в Великобритания, за управляващото коалиционно правителство, дали ще се подлъжат да продължи по тази плоскост или напротив ще има проевропейско поведение, спазващо европейските договори. Тази риторика беше подета от Найджел Фараш, но беше продължена от премиера Дейвид Камерън. Не попадна ли Камерън в капана на това националистическо говорене от страна на Найджел Фараш, защото виждаме, че напливът не се случи. Самолетите, има достатъчно свободни места в тях. Дори се появи днес информация, че един от полетите за Лондон е анулиран поради липса на пътници. Това, което се очаква за предстоящите европейски избори, е по принцип националистическата и така по-популистка вълна наистина да бъде водеща в европейския дебат и надявам се наистина да не се допусне всички останали всъщност партии да подкрепят и да се харесат по този начин всъщност на гласоподавателите, защото играйки си със страха всъщност на хората, ти можеш да постигнеш краткосрочен политически ефект, но в дългосрочен план, с оглед и на стабилността в самите държави членки, защото в крайна сметка вече живеем в мултикултурно общество и в контекста и на цялата европейска общност, дългосрочен план, това е наистина една тиктакаща бомба. Нещо, за което предупреждават германските политици от управляващата партия на Ангела Меркел. Защото в Бавария също има подобна кампания, оказва се. Така е и рискът всъщност е 1/3 от представителите в следващия Европейски парламент да бъдат всъщност представители именно на пронационалистически, ксенофобски, антиевропейски партии, което не е добре нито за гражданите на Европа, нито за европейския проект като цяло. И тук е работата и на самите правителства. Затова нашето правителство трябва да бъде не толкова пасивно по темата, да има активна външна политика, специално спрямо случващото се, спрямо риториката, която Камерън употреби, именно, че свободното движение на хора в Европейския съюз трябва да бъде по-малко свободно. Това са недопустими лозунги за Европейския съюз. Това законно ли е от гледна точка на европейското право? Не е законно, защото това е в нарушаване всъщност на фундаментално право на европейските граждани на свободно движение. И всъщност точно тук е парадокса, че Великобритания хем иска да се възползва от положителният ефект на вътрешния пазар, свободното движение на стоки, капитали, услуги, хора. Хем същевременно иска да се възползва, защото част от мозъците на България, Румъния и другите страни отиват да работят именно в Великобритания. Ние след малко ще включим и професор Михаил Константинов с мнение по този въпрос. Всъщност тези хора са икономически активни. Те, особено от България, заминаващите са наистина или млади хора, които отиват с цел обучение, или хора, които искат да отидат с цел работа и повишаване на своя жизнен стандарт. В никакъв случай тези не може хора да вторите кажем, плащат
плащат данъци, осигуровки в немалки количества, много повече, икономически бонус определено за Великобритания. Отколкото социални помощи биха получили отиващите граждани от тези страни в Великобритания. Добре, но какво си обяснявате факта? Всъщност ето 8 са страните, в които отпадат от вчера ограниченията за работа на българи и румънци. Нямаше такова говорене в останалите 7. Чак такова. Нямаше и наистина то е безпочвено говорене. Защо в Великобритания? Примерно, ако видим в Европейските избори ще са за всички, за страните от целия Европейски съюз. Така е, ако говорим за печелене на гласове. Така е, но председателя всъщност на партията на независимостта е евродепутат в момента Найджел Фараж. Същевременно имаме едно коалиционно правителство. Същевременно 2015 предстоят изборите пък за национален парламент в Великобритания. И най-вече Камерън до някъде мисля, че попадне в собствения си капан с инициирането на референдум дали Великобритания да остане част от Европейския съюз или да излезе, което предстои също като дебат до 2017 година. Тази година също ще се проведе референдум в Великобритания за независимостта на Шотландия. Същевременно икономически е притиснато правителството с оглед, че тенденциите от гледна точка на анализаторите са, че Великобритания ще излезе от кризата, че ще се наблюдава растеж, но същевременно не са оптимисти по отношение на нивата на безработица. В момента във Великобритания има над 2 милиона безработни, което означава, че ще има от една страна парадокса, ще има растеж, който ще доведе до увеличаване на цените, но същевременно ще има високи нива на безработица, което пък няма да позволи покачване на заплатите. Така че от една страна самата немощ за политическо позициониране във вътрешен план, предстоящите от друга страна европейски избори и тази риторика, която започва да бъде предмет в европейския дебат, наистина се очертава като предизвикателство. Може би едно от предизвикателствата се крие и в информацията, която днес беше разпространена от Европейската комисия, че до 2060 година нетната имиграция в Великобритания се очаква да бъде над 12 милиона души, което всъщност повишава така, може би, неприятните очаквания в британското общество, че някой ще дойде да заеме работните места. Зависи от къде миграцията. Ако гледаме събитията в Северна Африка, Близкият изток, наистина потенциалната заплаха от имигрантска вълна в цяла Европа е голяма. Виждаме какво се случва включително и в България с бежанците от Сирия. Същевременно трябва да гледаме, има много имигранти от Пакистан, Индия и от тези страни в България, специално и Румъния не попадат в топ 20 националности, които имигрират реално в Великобритания. Ако видите по националната статистика на Обединеното кралство, това са Сомалия, Пакистан, Иран, Ирак. Полша също се нарежда сред тези националности, но де-факто нито от страна на българите Великобритания е най-желаната дестинация. Реално 6 до 8% всъщност от българските емигранти живеят в Обединеното кралство. Най-така предпочитани дестинации са Испания, Италия, Германия, Гърция. И още повече, че аз лично смятам, че най-големият наплив и вълна от страна на имигранти от България беше през 90-те години в резултат на икономическата и политическата криза тогава. 2012 отпаднаха ограниченията за български работници в Ирландия и статистиката показа, че 350 човека са имигрирали след отпадането на ограниченията. Да, тази цифра е показателна. Още повече, че ние сме 7 милиона, от които около 4 сме в трудоспособна възраст, така че трудно може да се достигнат спекулативните цифри, с които се работи. Така е. Сега на телефона е професор Михаил Константинов, който всъщност според когото англичаните се очаква да приберат мозъците от България, а не тези хора, които ще бъдат евентуално на социални помощи. Добър вечер, професор Константинов. Здравейте. Как коментирате вие всичко това, което се случи след истерията в Великобритания за наплива от българи и румънци и всъщност това, което виждаме в действителност в първите 2 дни на новата година, че няма препълнени влакове, самолети, няма допълнителни полети с тази дестинация към Лондон? Ако някой си е мислил, че първите 1, 2, 3 дни на новата година ще се състои наплива, ако изобщо има такъв,
Това е очевидно едно смешно очакване. Тази истерия в Англия, а също така в Холандия и Германия, беше очевидно главно за вътрешна употреба. Но същевременно прави впечатление удивителната лекота, с която тези големи и уж демократични държави нарушават правилата, които сами те са създали. Така, например, Камерън вече заяви, че даването на помощи на чужденци в Великобритания ще бъде обвързано с знаенето на английски език. Чисто икономически и даже човешки това е разбираемо, но то нарушава правилата. И аз искам да напомня за тези държави, че правилата или се спазват, или който не иска да ги спазва, напуска Евросъюза. Другият начин е да самия Евросъюз да се промени правилата. Но не може за едни да важи едно, а за други да важи друго. Вие забелязвате, че когато България направи най-малката грешка, истинска или въображаема, тя е момчето за бой, с което всеки се забавлява да го критикува, мачка и така нататък. Когато те правят груби нарушения на собствените си закони, това очевидно се смята за нормално. Те бяха санкционирани, в редица изказвания от официален Брюксел. Наскоро и еврокомисария по заетостта Ласло Андор направи остра забележка на Великобритания за това говорене. Но... Това не е никаква санкция, това са приказки. Освен това, друго нещо искам да напомня. България е една от трите държави от общо 28 в Евросъюза, които удовлетворяват критериите, макроекономическите критерии от Маастрихт. Даже Великата Германия има много по-голям вътрешен дълг, отколкото е разрешено. Нейният външен дълг е над 80%, а е разрешено 60%. Тоест, нека да ги наречем нещата правилно. Аз не казвам, че ние сме кой знае колко добри. Ние сме известно какви мърлячи, най-добре си го знаем. Но нека всички да бъдат съдени по един начин. Другото е двоен стандарт и несправедливост. Но вашата теза всъщност е, че Великобритания ще се възползва повече от правото на свободно движение на хора, отколкото ще загуби, тъй като вие очаквате към Великобритания да изтекат мозъците на България. По-умните, по-интелигентните хора и тези хора, които са по-ценни за компаниите, за фирмите. И които не са тръгнали да взимат английските помощи, а които са отишли да работят, да създават някакъв продукт и съответно да се радват на усилията на собствения си труд, който тук очевидно в България не е възнаграден. Въпреки голямата безработица в Великобритания, казвате, те ще намерят място там. Сега, самите британци, аз нямам особено така високо впечатление за тях. Там също има една маса бездарници, които не стават за нищо и са второ или даже трето поколение безработни. Става въпрос за британци, които са си там местни и просто, да кажем, въпросното трето поколение, дядо му има професия безработен, баща му има професия безработен и той самия е безработен. Ма той е безработен, защото за нищо не става. Той даже една улица не може да помете, като хората, ако му връчат една метла. Има такива поне 2 милиона в Великобритания. Това, между другото, не са мои измислици. Това са официални техни данни, с които обаче те обикновено не се хвалят особено, но си ги знаят най-добре. Така е, но и ние ги знаем. Така че това е техният проблем. Не са нашите цигани проблема за англичаните. Още повече, те като отидат горките там, нали не знаят английски, как ще получат помощи. Там не си каза, който знае английски, има помощи. Те нашите цигани, ако знаеха английски, нямаше да отидат за помощи. Ще да отидат да си работят нормално. Между прочим, използвам случая да кажа, че те в първите месеци, дори да знаят английски, в първите месеци пак не могат да получават помощ. Абсолютно работливи хора, много съзнателни и така. Тя ги съсипа гетото, което създава условия за кофти образование и липса на всякаква перспектива. Когато един български циганин се откъсне от гетото, той няма никаква разлика между него и българите. Познавам маса такива хора, не е напразно употребявам между другото думата циганин, защото те самите никога не се наричат роми. Ние не стига, че прекръстихме турците преди 20 и няколко години, тя ги прекращаваме и нещастните цигани. Аз не мога да разбера тази дивотия, наречена политическа коректност, до кога ще бъде търпяна. Политическата коректност е най-обикновена лъжа. Аз не обичам лъжите. Добре, много ви благодаря за този коментар, професор Константинов. Всъщност, като става въпрос за тази група от нашето общество, за ромите, по наша информация в Великобритания започнала кампания имиграционни работници обикалят адресите, на които живеят хора, идващи от България и Румъния, предимно роми, и им искат документ,
че те доказващ, че те имат или очакват работа. В противен случай ги информират, че трябва да напуснат. И всъщност това, което те подписват, е едно заявление, което те не разбират, за помощ от страна на британските власти за самолетен билет с обратна дестинация към София. Законно ли е това? Ако го подписват и са съгласни да бъдат експулсирани, е законно, зависи какво подписват. Това, което е важно да се знае, е, че всъщност между 0,7 до 1% от неактивните мигранти те вземат съвсем малък дял реално от общия брой на населението в държавите членки. И не случайно Европейската комисия направи едно изследване, в което показа, че всъщност и българите, и румънците, и изцяло работниците от Източна Европа, там където са отишли, те генерират увеличаване на брутния вътрешен продукт в тези страни с минимум 1%. Същевременно 80% от неактивните мигранти, които живеят примерно в Великобритания или в другите държави членки, те са част от икономически активни домакинства. Тоест, ако имаме инвалида или съпруг, домакиня, които не работят, те обаче се издържат и са част от икономически активно домакинство. Така че много е нисък делът на хората, които реално са наистина неактивни мигранти, специално от България, затова не трябва да се допуска спекулация. Относно ромите, те са проблем не само на България и на Румъния, това са европейски граждани и те съответно са част всъщност от цялостната стратегия на Европейския съюз за интеграция на ромите като малцинство. Трябва наистина да поставяме акцент върху добавената стойност, която има участието и на българи, и на румънци в общият единния пазар на Европейския съюз, да се дава само от такси за обучение и издръжка на българите и румънските студенти в Великобритания влизат около 30 милиона британски лири, казва евродепутатът Ивайло Калфин. Напълно е възможно, не съм сигурна за цифрата, но наистина е възможно, като сложим всеки, който всъщност е трудоспособна възраст, работи, плаща данъците си, спазва законите, реално той е европейски гражданин и трябва да има същите задължения и права, както всеки останал. И не случайно, така, въпреки негативната кампания, се пропусна един много положителен пример с българина Пламен Петков, който през май 2012 година беше награден от Европейския парламент. И от страна на Обединеното кралство с кралския медал за доблест, след като спаси британско момиченце, загина в резултат на това. Това са всъщност положителни примери за проява на смелост и за стойността и морала всъщност на българите, които са в рамките на Обединеното кралство, така че наистина се надявам на по-коректно и наистина толерантно отношение към тях. Още повече, че както каза професор Константинов, всъщност в Великобритания има наистина цели поколения, които се издържат само от социални помощи. Всъщност това е нещо, което британската социална система гарантира. Дали Великобритания възнамерява да промени това, защото оказва се, че всъщност това дърпа голяма част от бюджета. Би трябвало, да. И всъщност това трябва да бъдат темите в дневния ред и на Великобритания, и на водещите държави. За структурните реформи, за това, което трябва да се провежда като политика, за очакваните резултати, а не да се скриваме под риториката, негативната риторика и да си играем със страха на европейските граждани, от което губим всички накрая. Добре, темата е с продължение. Ние ще продължим да следим от тук нататък как ще се развиват нещата и дали наистина ще има наплив и поток от българи и румънци. И всъщност колко българи и румънци ще отидат тази година на острова да търсят препитание и по-добри доходи.